Здравейте, в този видеоклип ще поговорим за потенциалните ползи и изобщо за ползите при излагането на студ. Т.е. било разходка леко облечен в много студено време, студен душ или ледена баня, ледена вана. Значи ползите, които най-вече ги има, това са подобряване на кръвообращението и съдовия тонус, активиране на кафявата масна тъкан. Тя е за по-добро изгаряне на енергия за терморегулация на организма, намаляват възпалителните процеси, укрепване на имунната система, което е много важно. Значи имаме по-добра устойчивост на стрес и повишена концентрация и енергия. Значи, за да подобрено кръвообращението да кара кръвоносните съдове да се свиват, след затопляне да се разширяват. И това тренира съдовата система и подобрява тяхната еластичност. Значи кафявата масна тъкан се активира и започва да изгаря енергия, за да произвежда топлина и да поддържа температурата на тялото, за по-добра терморегулация и подобряване на метаболизма. И също така студената вода намалява и възпаленията, микровъзпаленията и мускулните болки. Затова много спортисти използват тези ледени вани. Значи студа е контролиран стрес и при редовна практика на тялото нервната система става по-адаптивна и на други стресови фактори. Подобрява се на настроението, тъй като се стимулира освобождаването на ендорфини и други стимулатори. Имаме също по-добра концентрация, тъй като шока от студена вода рестартира вниманието и повишава бдителността. И изобщо имаме много ползи при при излагането на студ. Имаме дългосрочно, при постоянно използване, имаме дългосрочно понижение на кръвното налягане, значи, тъй като се подобрява метаболизма и имаме отслабване, при ускорено отслабване при редовна практика, подобряват се спортни постижения при той. Има по-дълбок сън, намалена честота на настинки и инфекции и подобряване на тонуса на кожата и по-здрава коса. И като цяло ползите са много. В следващи видеоклипове ще говорим по-подробно за други неща, които са полезни за организма при излагането на студ. Благодаря, че посетихте нашия канал.